да благодаря на всички за присъствието, да ви пожелая светли празници, които предстоят. И в тази страстна седмица, днес е Велики вторник, се четява притчата за талантите. А ние просто ще ви представим таланти. И за това ще дам думата на един от най-добрите изкуствоведи в България, Доротея Сколова. Благодаря и съм много радостна, че получих два приятни задължения да ви представя експозицията, която всъщност никак не е малка, въпреки че е относително поне по нашите представи пространство, сега редиме на храни здраво, не са много по-големи обеми, няма значение какво е пространството, което е много хубаво и колко са работите, но важно е, че това се случва, че може да се прави и че има публика.